Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Prithameshwara Bhakti-vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Vicharine Nirvishesha Shunyavadisha Karine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Raita Gadada Srivasa Gaurava Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We continue with speaking about Srivasa Thakura, whose appearance day was yesterday. И сега ще продължим да говорим за Srivasa Thakura, чието появяване беше вчера. So yesterday the topic was the death of his son during Sri Chaitanya Mahaprabhu's kirtan in his house, Srivasa-anga. Вчера темата беше за по време на киртана, когато сина на Srivasa Thakura напуска в дома на Srivasa Thakura, Srivasa-anga. Yes, so he spoke to the ladies and to pacify them and not to interrupt the kirtan. Той говори на жените да се успокоят и да не притесняват киртана. So then there's another song. There's 13, Bhakti-yoga Thakur describing this pastime. Има друга песен, 13-та, в която Srivasa Thakura, в която Bhakti-yoga Thakur обяснява това забавление. So this is the translation. Превода. Hearing these words of Srivasa Pandit, all those chaste and faithful ladies gave up their lamentation for the dead son. Covering up the body, they again fixed their minds in the transcendental mellows of Lord Hari. Чувайки тези думи на Srivasa Pandit, всички тези благочестиви и верни дами изоставиха тяхната скръб по мъртвия син. Покривайки телата си, те отново фиксираха своите умове в трансценденталните раси към Бог Хари. Then Srivasa again came out into the courtyard and filled with joy resumed dancing with Lord Chaitanya and loudly sang the glories of the son of Nanda Maharaj, completely forgetting what had just happened. След това, тогава Srivasa отново дойде от двора си и напълно радостен той се присъединява и танцува с Бог Чайтаня и високо възпява славата на сина на Нанда Махарадж. Напълно забравил това, което току-що се е случило. The boy had expired only 1.5 hours after dark, but out in the courtyard no one knew about it due to the loud kirtan. Then for 9 hours there was continuous chanting of the auspicious holy names, and thus the entire night had passed in ecstatic singing. He died. Момчето е било напуснало само преди час и половина, преди да се стъмне, обаче в двора никой не знаел за това, заради високия киртан. Тогава за 9 часа имало продължително възпяване на благоприятните свети имена. По този начин цялата нощ е преминала в екстатично пеене. Then the kirtan finally stopped, and Lord Gauravani said, "Why am I feeling some sadness here? I perceive that something inauspicious has happened in this house today which has deprived me of bliss." След това киртана най-накрая спрял и Бог Гауравани казал: "Защо чувствам някаква тъга тук? Най-вероятно нещо неблагоприятно се е случило.
в тази къща днес, което ми отдалечава, което отблъсква моето блаженство. Then the devotees related to the Lord the story of the death of Srivasa's son. Hearing this news, Lord Gauravani loudly exclaimed, "Oh no! What has happened? What has happened? Now the core of my heart has been pierced with unbearable pain." Тогава преданните, свързани с Бога, разказали историята за сина на Шриваса. Чувайки тази новина, Бог Гауравани високо заявил: "О, не! Как може това да се случи? Как това се случи? Сега сърцевината на сърцето ми е разбито с непоносима болка." Why didn't you inform me of this calamity when it had first happened? Now Bhakti-yoga feels completely overwhelmed by the affection that the Lord shows to his own devotees. Защо не ме информирахте за това бедствие веднага, когато това се е случило? Сега Бхакти-yoga чувства напълно погълнат от чувствата, които Бога показва към своите преданни. Okay. So, Ganga we have, Partons we have. Oh no, doesn't look like. Jaya
Chapter 17, the pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu in his youth, texts 90 to 91, translations purport by His Divine Grace, A.C. Bhakti-yoga Swami Prabhupada. И така четем Sri Chaitanya Charitamrita, Ади Вила, 17 глава, текстове 91 до 92. Превод и пояснение от него божествено Савайчара на Веданта Свами Шива Прабхупада. Ekadina Prabhu Srivasere Agya Dila. Ekadina Prabhu Srivasere Dila. Vrihat Sasra Nama Para Shunite Manahaila. Vrihat Sasra Nama Para Shunite Manahaila. 90 to 91. No, you don't find it. Next time. Okay. Ekadina Prabhu Srivasere Agya Dila. Ekadina Prabhu Srivasere Dila. Vrihat Sasra Nama Pare Shunite Manahaila. Vrihat Sasra Nama Pare Shunite Manahaila.
Varite Aila Savindra Singhera Nama. Varite Aila Savindra Singhera Nama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Ghaura Dama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Ghaura Dama. Ekadina Prabhu Srivasere Agya Dila. Ekadina Prabhu Srivasere Dila. Brihat Sahasra Nama Para Shunite Manahaila. Brihat Sahasra Nama Para Shunite Manahaila. Varite Aila Stavendra Singhera Nama. Varite Aila Stavendra Singhera Nama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Ghaura Dama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Ghaura Dama. Ekadina Prabhu Srivasere Agya Dila. Ekadina Prabhu Srivasere Dila. Brihat Sahasra Nama Para Shunite Manahaila. Brihat Sahasra Nama Para Shunite Manahaila. Varite Aila Stavendra Singhera Nama. Varite Aila Stavendra Singhera Nama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Gaura Dhama. Shuniya Avishta Haila Prabhu Gaura Dhama. Translation. One day the Lord ordered Srivasa Thakura to read the Brihat Sahasranama, the 1,000 names of Lord Vishnu, for he wanted to hear them at that time. As he read the 1,000 names of the Lord, in due course the holy name of Lord Nrsimha appeared. When Sri Chaitanya Mahaprabhu heard the holy name of Lord Nrsimha, he became fully absorbed in thought. Един ден Богът заповяда на Сриваса Такура да чете Брихат Сахасранам, 1000 имена на Бог Вишну, понеже той тогава искаше да слуша това. Докато слушаше 1000 имена на Бога, с течение на времето святото име на Бог Нрсимха се появи. Тогава Чайтаня Махапрабху, когато чу името на Бог Нрсимха, той напълно се потопи в мисли. Purport. The Chaitanya Mangala Madhya Khanda describes this incident as follows. Пояснение. Чайтаня Мангала Madhya Khanda описва тази случка както следва. Srivas Pandit was performing the Shraddha ceremony for his father, and as it is customary, he was hearing the 1,000 names of Lord Vishnu. Сривас Пандит извършвал Шрада церемонията за своя баща. И има такъв обичай по това време и той слушал 1000 имена на Бог Вишну. At that time, Gauravani, Lord Chaitanya, appeared on the scene, and he also began to hear the 1,000 names of Vishnu with full satisfaction. По това време Гауравани, Бог Чайтаня, се появява на сцената и той започва да слуша 1000 имена на Бог Вишну с голямо удовлетворение. When he thus heard the holy name of Lord Nrsimha, Lord Chaitanya became absorbed in thought, and he became angry like Nrsimha Prabhu in his angry mood. Когато чул святото име на Бог Нрсимха, Бог Чайтаня се потопил в мисли и станал много гневен, точно както Нрсимха Прабhu влезнал в неговото гневно настроение. His eyes became red, his bodily hair stood on end, all the parts of his body trembled, and he made a thundering sound. Неговите очи почервеняли, костните по тялото му настръхнали, различните части от тялото почнали да треперят и той изревал със страшен рев. All of a sudden he took up a club
And people became greatly afraid, thinking, we do not know what kind of offense we have now committed. В ръцете си той взел бузуган и хората започнали много да се страхуват и да мислят. Не знаем какъв вид оскърбление ние сме извършили. But then Sri Chaitanya Mahaprabhu adjusted his thoughts and sat down on his seat. Но тогава Шри Чайтanya Махапрабху потиснал своите мисли и седнал на своето място. So then we have quite a few more pastimes. Well, there's the next verses. Let's see the next verses. This is in the purport. Srila Prabhupada summarizes Chaitanya Mangala. В пояснението от този стих Шрила Прабхупада обобщава това, което е в Chaitanya Mangala. Now in the Chaitanya Charitamrita it continues explaining in the mood of Lord Nrsingadeva, Lord Chaitanya ran through the city streets, club in hand, ready to kill all the atheists. В Chaitanya Charitamrita продължаваме с следващия стих. В настроението на Нрсимхадева Бог Чайтаня бягал по улиците на града с бузуган в ръката, готов да убие всички атеисти. Seeing him appearing very fierce in the ecstasy of Lord Nrsimha, people ran from the street and fled here and there, afraid of his anger. Виждайки го да се появи в екстаза на Бог Нрсимхадева, хората се разбягали от улиците и се бояли много от неговия гняв. Seeing the people so afraid, the Lord came to his external senses and thus returned to the house of Srivasa Thakura and threw away the club. Виждайки, че хората много се боят, Богът дошъл на себе си и се върнал в къщата на Сриваса Thakura и хвърлил бузугана. The Lord became morose and said to Srivasa Thakura, when I adopted the mood of Lord Nrsingadeva, people were greatly afraid. Therefore I stopped, since causing fear among people is an offense. Тогава Бог се натъжил и казал на Сриваса Thakura, когато аз приех настроението на Бог Нрсимхадев, хората много се бояха. Затова аз спрях, защото да причинява страх измежду хората е оскърбление. Srivasa Thakura replied, anyone who takes your holy name vanquishes 10 million of his offenses immediately. Srivasa Thakura след това отговорил, всеки, който вземе твоето свято име, той се освобождава от милиони оскърбления, които е извършил веднага. There was no offense in your appearing as Nrsingadeva. Нямаше никакво оскърбление от това, че ти се появи като Нрсимхадева. Rather, any man who saw you in that mood was immediately liberated from the bondage of material existence. По-скоро всеки човек, който се видява в настроението си в това настроение, беше веднага освободен от затвора на материалното съществуване. After saying this, Srivasa Thakura worshipped the Lord, who was then greatly satisfied and returned to his own home. След като каза това, Срivasa Thakura обожава Бога, който по този начин бил много удовлетворен и се върнал в собствения си дом. Okay, so now let us get a little more light topic. Another pastime in the same chapter, texts 233 onwards to 240. Така, нека да хвърлим още малко светлина с
друго забавление в същата глава, стихове 233 до 240. So the Lord entered into a different mood, and in ecstasy he asked Srivasa Thakura to deliver his flute. Бога влиза в друго настроение и в този екстаз той моли Шриваса Thakura да му освободи неговата флейта или да му докара неговата флейта. But Srivasa Thakura replied, "Your flute has been stolen by the gopis." Обаче Шриваса Thakura отговорил, твоята флейта е открадната от гопите. Then, hearing this reply, the Lord said in ecstasy, "Go on talking, go on talking." Чувайки този отговор, Богът казва в екстаз, продължавай да говориш, продължавай да говориш. Thus, Srivasa described the transcendental mellows of the pastimes of Sri Vrindavan. По този начин Шриваса обяснил трансценденталните вкусове и забавления в Шри Вриндавана. In the beginning, Srivasa Thakura described the transcendental sweetness of Vrindavan's pastimes. Началото Шриваса Thakura описал трансценденталната сладост на забавлението в Вриндавана. Hearing this, the Lord felt great and increasing jubilation in his heart. Чувайки това, Бог чувства голямо и нарастващо радост в своето сърце. Thereafter, the Lord again and again asked him, "Speak on, speak on." След това Бог отново и отново го молял. Говори още. Thus, Srivasa again and again described the pastimes of Vrindavan, vividly expanding them. Този начин Шриваса отново и отново описвал забавлението в Вриндавана и ги все повече го експандирал, увеличавал. Srivasa Thakura extensively explained how the gopis were attracted by the forests of Vrindavan by the vibration of Krishna's flute, and how they wandered together in the forest. Srivasa Thakura подробно описал как гопите били привлечени към горичките на Вриндавана заради вибрацията на флейтата на Кришна и как те се скитали заедно в гората. Srivasa Pandit narrated all the pastimes enacted during the 6 changing seasons. Srivasa Pandit описал всички тези забавления, които се случват през всичките 6 смяната на 6 сезона. He described the drinking of honey, the celebration of the rasa dance, the swimming in the Yamuna, and other such incidents. Той описал пиенето на меда, празнуването на танца раса, плуването в Ямуна и други подобни случки. When the Lord, hearing with great pleasure, said, "Go on speaking, go on speaking," Srivasa Thakura described the Rasa Lila dance, which is filled with transcendental mellows. Когато Бог чу с голямо удоволствие, той казал, продължавай да говориш, продължавай да говориш. Srivasa Thakura описал Раса Лила танца, който е пълен с трансцендентални вкусове. As the Lord thus requested, and Srivasa Thakura spoke, the morning appeared, and the Lord embraced Srivasa Thakura and satisfied him. Докато Богът молил, записвал, докато Богът постоянно записвал, Srivasa Thakura говорил, дошло утрото
И Бог прегърнал Шриваса Thakura и по този начин му доставил удовлетворение. So, as we know, Srivasa Thakura is an incarnation of Narada Muni. Както знаем, Srivasa Thakura е инкарнация на Нарада Муни. So he's also likes to joke. И той също обича да се шегува. And we have a pastime which is different from this one in the sense, then he will speak about, not about the gopis, but about the goddess of fortune and the opulence of Vaikuntha compared to Vrindavan, pretending that it's actually better. You will hear about this. И имаме също забавление, в което той говори за забавлението във Вайкунта и шегувайки се по такъв начин казва, че те са по-добри от забавлението в Вриндаван. Or you could say Dwaraka, compare Dwaraka to Vrindavan. So this is in Madhya Lila, chapter 14. Или да го наречем Дварака, това е в Мадхя Лила, глава 14. Because this is happening when the Ratha Yatra festival takes place and Jagannath he goes away from the goddess of fortune and she becomes angry. Това става по време на Ratha Yatra фестивала, когато Джаганат си тръгва от богинята на щастието и тя се разгневява. So this chapter 14 is called Performance of the Vrindavan Pastimes. Тази 14 глава е наречена извършването на Вриндаван забавленията. Lord Jagannath leaves the temple and goes to Gundicha. Когато Бог Джаганат напуска храма и отива в Гундича. And the goddess of fortune is alone and she's like, what is he doing there? И богинята на щастието остава там самичка и тя се чуди какво да прави тук. And well, we'll see. Then the servants of the goddess of fortune will apprehend the servants of Jagannath and beat the Jagannath cart with sticks. Ще видим как слугите на богинята на щастието ще отблъснат слугите на Бог Джаганат и ще бият колесниците с пръчки. So, it begins in text 202. It is not at all possible to describe the unlimited pastimes of Sri Krishna. Изобщо не е възможно да бъдат описани безкрайните забавления на Бог Шри Кришна. Even though the Lord himself describes them in his incarnation of Sahasra-vadana, the 1,000-mouthed Sheshanaga. Дори Бога, който описва във формата си на Сахасра-вадана хилядите усти на Шешанага. So at this time, Srivasa Thakura, he smiled and he told Swarup Damodar. Тогава Srivasa Thakura той се усмихнал и казал на Swarup Damodar. My dear sir, please hear. Скъпи мои господини, моля те чуй. Just see how opulent my goddess of fortune is. Само виж колко е богата нашата богиня на щастието. As far as Vrindavan's opulence is concerned, it consists of a few flowers and twigs. Това, което е в Вриндавана, има малко цветя и такива клонки. Some minerals from the hills. Има някакви минерали от хълмовете. A few peacock feathers. някой друго плодови перо. And a plant known as gunja. И също растение, известно с името гунджа. They have small berries and they make necklaces from the gunja plant. Това растение дава малки такива боровинки, от които правят
увеличи. So here, Srivasa Thakura, before he was in the mood of Vrindavan, explaining to Chaitanya Mahaprabhu how the gopis steal the flute and the rasa dance, so he knows the opulence of Vrindavan, obviously. But now he's joking. Той определено знае богатството за Вриндаван, защото виждаме, че преди това той обяснява задължението, свързани с танца и така нататък. Но сега виждаме как той се шегува. Now he's glorifying the opulence of the goddess of fortune. Сега той възхвалява богатството на богинята на щастието. When Jagannath decided to see Vrindavan, he went there. Когато Джаганат пожелава да види Вриндаван, той отива там. And upon hearing this, the goddess of fortune experienced restlessness and jealousy. И чувайки това, богинята на щастието изпитва неспокойствие и Envy. Revность. So she wondered, why did Lord Jagannath give up so much opulence and go to Vrindavan? Тя се чудила, как е възможно Бог Джаганат да изостави толкова много богатства и да отиде в Вриндаван. To make him a laughing stock, to ridicule him, the goddess of fortune made arrangements for much decoration. За да направи така някакъв аранжимент за Бога, тя аранжира украса. And then the maidservants of the goddess of fortune said to the servants of Lord Jagannath, И прислужничките на богинята на щастието казват на Бог Джаганат, why did your Lord Jagannath abandon the great opulence of the goddess of fortune? Защо великият Бог Джаганат отхвърли богатството на богинята на щастието? And for the sake of a few leaves, fruits and flowers, go to see the flower garden of Srimati Radharani. И с целите да види няколко цветенца и плодни градини, отива в градините на Шримати Радharani. Your master is so expert at everything, but why does he do such things? Вашият господар е много експертен много експертен във всичко. Защо прави такива неща? Now bring your master before the goddess of fortune. Сега докарайте вашия господар пред богинята на щастието. In this way, all the maidservants of the goddess of fortune arrested the servants of Jagannath, bound them around the waist, and brought them before the goddess of fortune. По този начин прислужниците на богинята на щастието арестуват слугите на Бог Джаганат, връзват ги през кръста и ги карат при един бригнето да бъдат спорта. И ги карат през богинята на щастието. When all the maidservants brought Lord Jagannath's servants before the lotus feet of the goddess of fortune, the Lord's servants were fined. They had to pay a fine and forced to submit. Когато слугите на богинята на щастието докарват пред нея слугите на Бог Джаганат, те им налагат глоба и ги карат да се подчинят. All the maidservants began to beat the rata car with sticks. И всички прислужници започват да бият колесницата на рата ятра с пръчки. And they treated the servants of Lord Jagannath almost like thieves. И се отнасят към слугите на Бог Джаганат почти като с разбойници. Finally, all of Lord Jagannath's servants submitted to the goddess of fortune with folded hands, assuring her that they would bring Lord Jagannath before her the very next day. И най-накрая слугите на Бог Джаганат се съгласяват и уверяват богинята на щастието, че на следващия ден ще докарат Бог Джаганат при нея. Being thus pacified, the goddess of fortune returned to her apartment. По този начин, бивайки успокоена, богинята на щастието се връща в своя апартамент. Just see, my goddess of fortune is opulent beyond all description. Само вижте, моята богиня на щастието
нейното щастие, нейното богатство не може да се опише. Srivasa Thakura continued to speak to Srivasa Damodar. Srivasa Thakura продължава да говори на Сваруб Дамодара. Your gopis are engaged in boiling milk and churning yogurt. Твоите гопи са ангажирани в това да кипват млякото и да избиват масло. But my mistress, the goddess of fortune, sits on a throne made of jewels and gems. Но моята господарка, богинята на щастието, седи на трон, направен от скъпоценности и скъпоценни камъни. Srivasa Thakura, who was enjoying the mood of Narada Muni, thus made jokes. Srivasa Thakura, който се наслаждава на настроението на Нарада Муни, се шегува по този начин. Hearing him, all the personal servants of Sri Chaitanya Mahaprabhu began to smile. Чувайки това, всички слуги на Чайтanya Махапрабху започнали да се усмихват. Sri Chaitanya Mahaprabhu then told Srivasa Thakura, "My dear Srivas, your nature is exactly like that of Narada Muni." Тогава Шри Чайтanya Махапрабху казва на Шривас, скъпи мой Шривас, твоята природа е също като на Нарада Муни. The Supreme Personality of Godhead's opulence is having a direct influence upon you. Богатствата на върховната божествена личност имат директно влияние върху тебе. Swarup Damodar is a pure devotee of Vrindavan. He does not even know what opulence is. Swarup Damodar, той е чист преобладен на Вриндаван. Той изобщо няма представа даже какво е това богатство. Because he is simply absorbed in pure devotional service. Защото той е напълно погълнат от чисто предано служение. Swarup Damodar then retorted. Swarup Damodar тогава отговорил: My dear Srivas, please hear me with attention. Скъпи мой Шривас, моля те, слушай ме с внимание. You have forgotten the transcendental opulence of Vrindavan. Ти си напълно забравил трансценденталните богатства на Вриндаван. The natural opulence of Vrindavan is just like an ocean. Естествените богатства на Вриндаван са като океан. The opulence of Dwaraka and Vaikuntha is not even to be compared to a drop. Богатството на Вайкунта и на Дварака дори не могат да се сравнят с една капка. Sri Krishna is the Supreme Personality of Godhead, full of all opulences, and his complete opulences are exhibited only in Vrindavan Dham. Шри Кришна е върховната божествена личност и неговите пълни богатства са проявени единствено в Шри Вриндаван Dham. Vrindavan Dham is made of transcendental touchstone. Вриндаван Dham е направена от трансцендентални философски камъни. Its entire surface is the source of all valuable jewels. Цялата повърхност е направена от ценни скъпоценности. And the Chintamani stone is used to decorate the lotus feet of the maidservants of Vrindavan. Философският камък там украсява краката на прислужничките във Вриндавана. Vrindavan is a natural forest of desire trees and creepers. Вриндаван е естествена гора на дървета на желанията и на други създания. And the inhabitants do not want anything but the fruits and flowers of those desire trees. И жителите там не искат нищо друго, освен плодовете и цветята на тези дървета на желанията. In Vrindavan there are cows that fulfill all desires, Kamademus. В Вриндавана има крави, които изпълняват всички желания, Камадема. And their number is unlimited. А тяхния брой е безкрайен. They graze from forest to forest and deliver only milk, and the people want nothing else. Те пасат от горичка на горичка и единственото, което дават е мляко. Жителите там не искат нищо друго, освен това.
In Vrindavan, the natural speech of the people sounds like music. Във Вриндаван естественият говор на хората звучи като музика. And their natural motion resembles a dance. Естествената им походка наподобява танца. The water in Vrindavan is nectar. Водата във Вриндаван е като нектар. And the Brahmajyoti effulgence, which is full of transcendental bliss, is directly perceived there in its form. Brahmajyoti сиянието е напълно проявено там в цялата си степен. The gopis are also goddesses of fortune. Гопите са също богини на щастието. And they surpass the goddess of fortune who abides in Vaikuntha. И те превъзхождат богинята на щастието, която е във Вайкунта. In Vrindavan, Lord Krishna is always playing his transcendental flute, which is his dear companion. В Вриндавана Бог Кришна винаги свири на своята трансцендентална флейта, която е негов скъп придружител. The dancers of Vrindavan, the gopis, are super goddesses of fortune. Нимфите на Вриндавана, гопите са супер богини на щастието. The enjoyer in Vrindavan is the Supreme Personality of Godhead, Krishna. Наслаждаващия се във Вриндавана е върховната божествена личност Кришна. The trees there are all wish-fulfilling trees, and the land is made of transcendental touchstone. Всички дървета там са дървета, които изпълняват желанията, а камъните са философски камъни. The water is nectar, the talking is singing, the walking is dancing. Водата е нектар, говоренето е пеене, вървенето е танцуване. And the land is made of, and the constant companion of Krishna is his flute. И постоянния придружител на Кришна е неговата флейта. The effulgence of transcendental bliss is experienced everywhere. Сиянието на трансценденталното блаженство там е експандирано навсякъде. Therefore, Vrindavan Dham is the only relishable abode. Затова Вриндаван Dham е единствената обител, където може да се наслаждава. So these are quotes from Brahma Samhita. Това са цитати от Брахма Самхита. The anklets on the damsels of Rajabhumi are made of Chintamani stone. Звънчетата на гледаните на дамите в Раджабхуми са направени от скъпоценни камъни. The trees are wish-fulfilling trees. Дърветата са дървета, които изпълняват желанията. And they produce flowers with which the gopis decorate themselves. Те дават цветове, с които гопите се украсяват. There are also wish-fulfilling cows, kamadhenus, which deliver unlimited quantities of milk. Има крави, които изпълняват желанията камадена, които дават безкрайно количество мляко. These cows constitute the wealth of Vrindavan. Тези крави се считат за богатството на Вриндаван. Thus, Vrindavan's opulence is blissfully exhibited. По този начин богатството на Вриндавана се проявяват на един много блажен начин. Srivasa Thakura then began to dance in ecstatic love. Тогава Сриваса Thakura започна да танцува в екстатична любов. He vibrated sounds by slapping his armpits with the palms of his hand, and he laughed very loudly. Той издавал звук, като размахвал ръцете и пеел много високо на висок глас. Thus, Sri Chaitanya Mahaprabhu heard these discussions about the pure transcendental mellow of Srimati Radharani. По този начин, след това Чайтanya Махапрабху чул трансценденталните вкусове проявения Шримати Радharani. Absorbed in transcendental ecstasy, the Lord began to dance. Погълнат в трансценденталния екстаз, Бог започна да танцува.
While Sri Chaitanya Mahaprabhu was dancing in ecstatic love and Swarup Damodar was singing, the Lord said, "Go on singing, go on singing." По този начин, бидейки по този начин погълнат в трансцендентален екстаз, Бога отвърнал на Шривас, продължавай да пееш, продължавай да пееш. The Lord then extended his own ears. Тогава Бога увеличава своите уши. Thus Sri Chaitanya Mahaprabhu Thus Sri Chaitanya Mahaprabhu's ecstatic love was awakened by hearing the songs of Vrindavan. По този начин екстатичната любов на Чайтанья Махапрабху била експандирана, като той чувал за славата на Вриндавана. In this way, he inundated Purushottama Jagannath Puri with love of Godhead. По този начин той наводнил Пурушоттама Джаганат Пури с любов към Бога. So, one short description of the 15th chapter when the Lord accepts prasadam at the house of Sarvabhauma Bhattacharya. Така, бързо описание на 15 глава, където Бога приема прасада в дома на Сарвабхаума Бhattacharya. So Chaitanya Mahaprabhu embraced Srivas Pandit. Там Шри Чайтанья Махапрабху прегръща Сривас Пандит. And he speaks to him in sweet words. И започва да му говори със сладки думи. Perform congregational chanting daily. Извършвай съвместно възпяване всеки ден. And be assured that I shall also dance in your presence. И бъди сигурен, че аз също ще танцувам в твоето присъствие. You will be able to see this dancing, but not others. Ти ще си способен да видиш този танц, но не и другите. So that is what we had yesterday, the description of Avirbhava. The Lord may not come personally, but his presence is felt by those who are advanced in spiritual consciousness, Krishna consciousness. Това, което вчера говорихме за Авирбхава, въпреки че Богът лично не присъства, тези, които са духовно напреднали, могат да усетят Неговото присъствие с тяхното духовно съзнание, Кришна съзнание. Alright, so we can stop here. Можем да спрем тук. Short comment, should according the Vrindavan is one pastime when the Lord Chaitanya was in Jagannath Puri and he wanted to go to Vrindavan, and one devotee say, I want to be with you, I want to be with you. He say, where are you? There is Vrindavan. That's right. So we can create Vrindavan by having this same mood as here is described, Srivasa Thakura. When you're in the right mood, then Chaitanya Mahaprabhu will be there, Vrindavan will manifest, and the whole world can be converted in Vaikuntha. Точно това се описва тук, че когато сме в правилното настроение, Бог ще присъства и цялата атмосфера на Вриндавана ще бъде проявена и ние ще живеем в Вайкунта. Yes, Srila Prabhupada used to say the temple is not the material world, it's actually the spiritual world. Шрила Прабхупада често казваше, че храма не е обикновено място, то е проявление на духовния свят. Because everyone is engaged in pure devotional service. Защото всички са ангажирани в чисто преданно служение. So when that is there, then it's all a matter of consciousness, whether something is material or spiritual. Когато това е там, е въпрос на съзнание дали едно нещо е духовно или материално. So, okay. So we have to try to come to that stage. Трябва да се опитаме да достигнем това ниво. And then wherever you go, you are actually in Vrindavan. И тогава, където да отидеш,
и ще си във Вриндавана. Alright. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai, Bhakti Sri Chaitanya Charitamrita ki jai, Srivasa Thakura, Gauravani ki